Pomoc! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод. Както виждате, вече русото го няма. По принцип си мислех да го махта преди морето, обаче нещо ме накара да размисля и опаля. Върнах се и веднага го махнах. Той беше съвсем мъничко, така че въпрос на време беше просто да изчезне. Като виж сега, нищо не пречи някога в бъдещето да измислим пак нещо откачено и да направим някакво предизвикателство, което пак да се гледи само. Нали, но не цялата, той е път само така както беше накрая, реално на кичури, защото седи много по-яко. Но да, има време за такива откачени идеи. А днес ще играем една страшна игра, която се казва Sweet Dreams, след която не знам дали ще можете да заспите. Така че ако гледате това вечер, не знам, по-добре си го оставете за сутринта. Ох, трябваше да кажа още нещо, обаче забравих какво беше. О, боже господи. Пре, както и да е, ако желаете още такива страшни игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, скоро ще има раздаване в Instagram профилът ми, така че ако не го следвате, може да отидете и да го направите. Тия звуци не ми харесват. Дори не съм започнал. И трябва да знаете, че играта е в демо версия. Все още не е излязла цялата. Аз съм аз. А то дори не е нощ. Ехо! Кой ме отвън? Не знам, но ми се струва, че е зима. Нещо такова. Мали, имаме си картонено кралство! Не мога да го използвам. Блъснах динозавърчето. Знаете ли, че като малък най-много играчки са имало животни, които половината са били динозаври, другата половина такива, които все още съществуват. Мога дори да си блъскам количките. Вой, направих катастрофа! На китарата! Васко жабата! Едно от животните, които искам да притежавам, Ирала. А, та китара, що си я взех с мене? Мога да интерактвам и най-вероятно с фенерчето, да. Добре, взимам фенерчето. Имам и батерия. Трябва да го сложа някъде в чарджера, за да го зарядя. Въй, тази игра с физиката и която е в момента, има доста голям потенциал. Сега трябва да затворим прозореца. Щип, щипи, редип. Добре, да, как да го затворя обаче? А, ето. Това ми из... малко ми изглежда като Five Nights at Freddy's, само че 3D версия. Сега ще видите защо. Аз гледах трейлера и... нали, поразбрах някои неща за играта. Заспиваме. Хрък. Той пич рисува чудовище, което... О май гад! Май се появи под леглото. Никога не слизаш. И това да имаш пространство под леглото е най-лошото нещо. Мога да мина на first person и на third. Само че на first нямаме никакво POV. Реално си виждам съвсем леко рамото, което не е яко. Това трябва да го оправят малко. Така, да видим. Със светлината мога да му вкарам щети върху очите. Окей. Той няма да се появи, нали така? Я чакайте насам, мога ли да дойда? Не, тази врата не се отваря. Ох, помислих това там за него. Еми... аз предлагам да си полегна. Мине. Няма да си полягам. Явно ще седя буден. А това какво е? О, не, чук нещо, сигурен съм. Въй, сега ще трябва най-вероятно... Holy shit! Holy shit, видяхте ли го? Момента в който се появи... и директно го цапнах със светлината по очите. Не го очаквах. Добре, че имам и вътрешен и външен прозорец.
А не мога ли просто да си пусна завесите тука и да нямам проблеми? Вай, това пич иска да влезе вътре. Ненормалник. А това е само първото чудовище. Представете ли си като се съберат повече чудовища и ще трябва да им знам различните слабости? 1.56. А, то времето тече. Разкарай се от тука, бе. Гад миризлива. Ще те замеря с този динозавър. Или с тирекса. Това изобщо не ми харесва. Ето и вече може да ми се случи. Каква спокойна вечер беше и изведнъж една надраскана хартийка се превърна в реалност. Това да имаш въображение като дете не е много хубаво понякога, когато е нощ. Ето го пак. Ох. Май ако не го бях цъкнал, щеше да остави прозорец отворен и другия път да влезе. Не! Не може да влизаш! Абе! О! Вай! Това го видях! Тук долу, в сянката му! Викам си! Кво се върти? Мислех, че нямам такъв въртящ се полилей. Майко мила! Добре, това леко ме стъписа. Я напишете долу в коментарите от коя част в стаята ви ви е било страх най-много? От прозореца? От вратата? Или от разстоянието под леглото? Бега, бе! Къш! А не моли тук да си пусна малко сръбско? Ач! Кво ме върни, бе? Holy shit! Какво си ти, бе? Хора! А за такива неща не сме се разбирали! А това всъщност не е ли точно маската? О, не чу го някъде. Не, брат! Махни се оттам. Вай. Айде да изгрявай слънце! 4.42 стара. Трябва да пинем една енергийна, че... Няма да оцелеем иначе. Това ми пусна и туалетната. Ей! Само да мирише после накита. Ще те хвърлям с фенера, докато не умреш. Ама аз мога да си зареждам и фенера. Що накрая ще угасне. Иначе да, играта буквално се дели на различни нощи, през които аз трябва да оцелявам. И това чудовище е само отвън. Но вече виждаме, че имаме и такова, което е вътре. Така че... Нощите ще стават все по-трудни! Те излизат по някого, бе. Дръж, Лекси! Дръж! Не мога да видя. Абе, аз кога минах на... First person? Аз съм го направил без диска ми несъзнателно. Малкия чочко. Ох! Чакайте, че се сецнах. Добре, до 6.00 е една нощ. Хоу, трябва да отида в легота и да започвам нощ номер 2. А това горе го няма. О, боже мой, до вечера не знам как ще спя. А, той е сега заспал дори на стената. О, не. О, не. Фенерия! Изчезни. Чудовище номер 2. Могат да се крият? Не отивай близо. Е, дай, как да го изгоня?
Добре, трябва да стоя в средата на стаята. Проблемът е, че трябва да си зареждам и фенера. Реално, едната нощ е 6 минути. Добре. Ехо? Ехо? Разкажи се ме! Вампир! О! О! Не бе! Разкажи се! Как да го разкарам тоя? Добре, махна се. Леле, нямам батерия! Нямам никаква батерия! Вой, маняк! Но! Трябва да затворя прозореца. Не мога да затворя прозореца. А, добре, мога. Не, излиза от някъде. Мадре мия, това ще бъде трудно. Така. Трябва да бъда на штрек. Фенерът е почти готов. Зареден. Мисля, че този под леглото... Бягай, бе! Не е нужно да го осветявам. Не съм сигурен. Реално се крие от светлината. Мизерник. Но... Просто ще си тръгне. Ако не се доближавам до него. Малкият Маугли. Але тия са много гадни. Добре, половината време мина. Така ще си налепя цялата стена с чудовища. Добре. Тая игра е супер за момента. Като, когато добавят повече чудовища, най-вероятно ще има и различни стаи. И... Ще излизат по различен начин. Ще излезеш ли? Няма. Стой си там. Само че аз нямам батерия. Добре, разкара се. Този под леглото е безопасен. Трябва да заредим малко фенера. О, не. Това с кръц не ми харесва. Много бързо му пада батерията. Трябва да измислят и някакви апгрейди. Не! Той е отдолу излезе ли? Аз съм аут. Всъщност те са ние същите. Но просто... От тука не може да излезе. Пак като му светя в очите не му правя нищо. Така, колко време имаме? Оле-ле, 2 минути. Махни се, бе. Така, замина. Ей, сега си брал лайката. Къш! Малкото детенце. А, това отгоре се появи. Пак ме хвърли. И ми изяде меченцето. Бах ти гадния тип си, бе, брат. Той се махна време за зареждане. Малко ни остана. Къш. А майка ми къде е по това време? Защо не пази детето си? Много са нагли. Гадни звуци издават на всичкото отгоре. От някъде го чувам, ама... Аха. Ето откъде. О, здравей, комши! Не, да не съм близо. Хубаво, че герот ми се обръща.
момента, в който цъкна в противоположната страна. По този начин мога да реагирам по-бързо. Иначе щеше да бъде доста по-трудно. Ами мисля, че нямам нужда от повече батерия. Абе! Тос пък откъде се появи, бе! Въй, маняк! Добре, това не съм го очаквал. Този почти влезе обаче. Този почти влезе в стаята. 5.40. Бягай, бе. Мале. GG! Това беше от нощ 2. 4, 3, 2, 1. Оцеляхме. О, не. Защо има още нощи? Нали беше демо версия, бе? Не трябваше ли да е по-кратка? Еми, айде. Да видим какъв ще бъде следващият хинт. Това май няма да бъде хинт обаче. Какво ще се случи? Не знам. Ехо, тези червените частици във въздуха имаше ли ги преди? Не знам. Айде де, защо не го взема? Защо не го вземаш? Пич, вземи. Оу. Тази светлина не трябва да изчезва. Няма да се разберем така. Това ми е нощната лампичка. Аз съм детенце на 3 години и... и се боря с злите демони. Ой, тос как се уригна! По-кротко, бе, чочко. А, тия са някакви нови звуци, май. Това не го бях чувал до сега. Ще взема едно такова и ще замеря. Ей, чакай да ти наредя малко препятствия. Ето тук, като влизаш, да се набудеш, да те боли. Много е гадно, като настъпиш някакво лего или конструктор. Ей. Чакайте, че аз не гледам светлината. А какво ли ще стане, ако я оставя? Нещо ще ми изяде. И ще започна от начало и ще откача. Штрак-так. С един куршум. Този ще излезе са отдолу, нали? Или от шкафа? Не! Нещо става! Затвори този жам! Вай, е, сега се вече стъписах яко. Ало? Чай, вдигна. Не мога да вдигна. Затвори! Оле, то се почти влязал! Ла-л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 а
Добре. Това ниво няма да бъде толкова лесно, колкото си мислех. А пък и то не ми дава изобщо да се доближавам до каквото и да било. Когато има от тези вътре в стаята. Той пича се протяга. Значи шкафа пази този прозорец, леглото другия. Не трябва да оставям да бъдат отворени, че... Шест минути само. Шест! Аз мисля, че поне до половината стигнах преди малко. Айде, той я пак се наака! Да, това е добре, че са го направили да бъде различно всяка нощ, а не да се повтарят. Иначе ще е малко скучничко.
Всеки момент трябва да изпадне лампичката, защото мина минута. Вратата. Какво за бога? Лампата. Арде! Малко трудно влизат. Няма да затварям джама. О, не. Това става трудно. Зареждам. Майчице мила. Втора минута е! Как ще оцеля аз до... Шеста! Това е добро. Ама айде затворете прозореца да е... Така ми е много притеснително като прозорецът е отворен. Поне ги ланшотвам. Добре. Всичко е точно за момента. Пък и като прозорец е затворен, мисля, че се издава звук. Я чакайте малко. Затварям. Далеч. О, той беше почти влязал. Трябва да заредя. Не, трябва да зареждам. Айде бе. Така. Ей, сега вече ми трябва много спешно зарядното. Леле. Така. Три и половина. Половината време мина. Батерия. Няма батерия. Страх ме да не си забравя случайно фенерчето на зарядното. Оп. Добре, всичко е точно до момента. 4. Този прозорец също се отвори. Това го изтървах без да искам. Оле, ще ми се завие свят на мен. Вече двата прозореца са отворени. Този отдол. Една минута! Махни се, искам да затворя! Това не го освети. Батерия. Нямам батерия. Добре. Този беше вътре почти. Всеки момент трябва да приключи нощта. 31 секунди останаха. Така. Не мисли на там колко по-трудно може да стане. Добре. Като че ли се справихме? Уш. 20 секунди. Ей, гадно е НЛО. Реално, лампичката падна само един път. Батерия. Добре, GG. Спасихме и тази нощ.
Притести ме наистина. И тъй беше то от демо версията, като очакваме да излезе цялата игра, надявам се, скоро. Ако играта и епизода ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека мин 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете в коментарите подобни игри или такива, каквито желаете да играя. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро.